Здравей, Веси! Радвам се, че ще бъдеш наш гост на следващия вебинар и ще говориш за увереност. Какво за теб представлява увереността? Здравей, Ганче! Много ми е приятно. Увереността, това е любимата ми тема, защото е един от най-често срещаните проблеми сред моите клиенти. Увереността всъщност е усещането за мен самия. Кой съм аз? Когато погледна в огледалото, какво виждам? И това, което аз виждам в огледалото, това е което и другите виждат. И много често ние имаме усещането, че другите ни виждат неуверени, но това е защото ние сме неуверени. И няколко основни ключови въпроса, които са свързани с увереността, това е проблема с отлагането. Човек отлага, защото не знае кои са стъпките, които трябва да предприеме. Не е уверен. Друг важен проблем, свързан с увереността, това е перфекционизма. Искаме всичко да е перфектно, да го направим, само когато виждаме цялата картина, само тогава сме готови да направим нашата крачка. Но всъщност е важно да направим първата крачка и тогава ни се разкрива втората, след това третата и след това четвъртата. Увереността е и нещо много ключово, защото когато развием умението да сме уверени, да се отстояваме, да се заявяваме, да изразяваме открито нашите нужди, да можем да казваме не, когато наистина не искаме да се ангажираме с дадено нещо, това е умение, което има каскаден ефект върху всички други сфери в нашия живот. В личните взаимоотношения, защото можем да се заявим пред партньора. В работата, защото можем да се отстоим пред екипа или пред шефа си. Изобщо във всички сфери от нашия живот, които са ни важни. Включително и в комуникацията с родителите, в комуникацията с нашите деца. Увереността е ключова в един родител, за да може неговото дете да расте уверен. Много интересно звучи и препоръчвам на всички колеги и на всички наши гости да участват в вебинара, за да научат повече не само за това какво е увереност, а как да изградят непоклатима увереност. Много ти благодаря. И аз благодаря, Ганчи, ако ми позволиш да завърша с един цитат, за да мога да мотивирам хората да се включат, защото това е изключително важна тема. Винсент Ван Гог казва: ако чуваш глас отвътре, който ти казва не можеш да рисуваш, то тогава рисувай с всички сили и ще приглушиш този глас. Супер. Чудесно звучи. Много благодаря. И аз благодаря.